от Емил за Димитър Харизанов и цялата компания от село Долен. Да го вземем, колеги. Ало! Да, няма ли? Ало! Ало! Здравейте! Ало, здравей! Здравейте, кого ще поздравите? Искам да направя един поздрав от град Варна за Страхотно. Петър Азгъна. Варна за Петър Азгъна. За Петър Азгъна, точно така. Вие как се казвате? Аз съм Петър. Поздравей за мене. Добре, празнуваш ли тази вечер, Петър? Да, днеска съм рожденник. О, жив и здрав да си, приятел, Да. всичко най-хубаво ти пожелавам. Благодаря ти. Искам да поздравя също Да. и Мариан Да, Копанара. Мариан Купанара. Да, точно така. Добре, заедно ли сте сега на рождения ден с него? Заедно сме празнуваме тук. Много се радвам. Какво ще си пожелаеш за рождения ден? И също така искам да поздравя цялата ми компания. Галя Черната, Мария с сините очи, Чакайте, Петя Маймуната, чакайте. Галя Черната, кой друг? Мария с сините очи, Марио. Мария Майя. на Пепито, жена му, Добре, с сините очи. И кой друг? Петя Маймуната Добре. и Монито на Дивака, жена му, Добре, ще ви поздравя. на затворника, жена му. Ще ви поздравя цялата компания много специално. И теб те поздравям да ти изям под... Лека вечер и до чуване. И така, скъпи приятели, поздравите са за Елмо от Чикаго, специално от диската от Кюстендил. На здраве на готината компания. След малко ще чуем Цеца специално за тях. Сега продължаваме с музика. Връщам се след малко.